Можеш ли да ми помогнеш да вляза? Там на портата Бог ми каза, отдалечи се от мен. И аз просто не можех да повярвам. Усещам, че има грешка. Затова те повиках. Кръстен съм още на 5 години. Даже мисля, че баща ми е пастор. Не е допусната грешка. Досието ти не изглежда никак добре. Какво има вътре? Греховете ми ли? Не. Те не би трябвало да са вътре. Ти ги прости, не помниш ли? Да, ето, това има смисъл. Оттам идва грешката. Ако се водиш по това, логично да не успея да вляза. Животът ми е пълен с доказателства срещу мен. Не, това не е обвинение срещу теб. Това е свидетелство, че от самото начало си бил спасен. А тук няма абсолютно нищо. Целият си живот, като си правил каквото си искаш. Купони, секс, алкохол. През целият ти живот никога не сме си говорили толкова много. И сега се очаква от мен да те избавя, нали?